А сега към рубриката ни новите известни. Помните ли момичето Александра Панайотова, която пееше от балкона си в Париж по време на първата вълна на пандемията от коронавирус и буквално събираше публика по целия свят. Ако я помните, сега ще видите в по-различна светлина. За останалите, които изобщо не знаят коя е Александра, да кажем, че тя предизвика вниманието с каверите на поп-фолк хитове, които изпълнява в социалната мрежа. Тя ги пее на френски, докато свири на китара. С Александра Панайотова ни срещат Василена Гръбчева и операторът Мартин Младенов. Ще звучи Азис Сен-Тропе на френски. Да видим! Здравейте, аз съм Александра Панайотова. Вероятно сте виждали видеята, в които пея поп-фолк на френски, а може би ме помните и от народните изпълнения от балкона в Париж през пандемията. Здравей, България, продължава. Може ли музиката да бъде лекарство? Във френската столица ангелският глас на една българка огласи парижките балкони. Пандемията ме завари в Париж и нямах голям избор. Останах си там. Съседите от... Те бяха като 4 блока и всъщност се получаваше квадрат и затова е много, много хубава акустика. Имаше точно благодарение на това нещо. Всяка вечер се събираха и всъщност три момичета организираха вечери на таланти, ако така мога да го нарека. И всеки от нас представяше нещо. Аз пях, други съседи свириха на пиано, на китара. От балкона си? От балкона? Да, всичко това се случва от балкона. И аз една вечер реших, че ще покажа на съседите нещо интересно. Какво да им покажа? Български фолклор. И то взе, че много им хареса. И така. И видеото ти стана много популярно в интернет. Да, да, да. Да. Катерино Моме мисля, че е най-гледаното видео от балкона. Катерино Моме! Аудиторията ми разбра, че говоря френски. Впоследствие разбра, че мога и да пея. И ме помоли да направя една песен Сен-Тропе, която всъщност направих на български с китарата. И след това най-харесвания коментар под това видео беше Ана Френски. И аз си казах, о не, как ще правя такава песен на френски, то сигурно няма да се приеме добре. После помислих и си казах, добре, хубаво, ще я направя. И оттам тръгна. Има ли някой от поп-фолк изпълнителите, които са свързали с теб, след като са чули тяхната песен на френски? По-скоро аз се свързах с тях, за да ги попитам дали мога да я довърша цялата. Като получих така доста добри отзиви. Как ли ще звучи тигре-тигре на френски? Да видим! Тигра, тигра, фичедла мула, фичедла мула, ти цънкетра па. Кои са най-желаните песни? Хитовете. Радка пиратка е хит номер едно. Радка пиратка, след това тигре, тигре. Доко-доко и Сен-Тропе са на трето място. Разделят си третото място, но Радка пиратка е хит номер едно, която я пея на живо. Винаги хората така се забавляват и то се усеща просто, защото така внася настроение, а и хубавото е, че всеки може да си припява опса, защото аз не съм го правила. Не се смятам за известна все още, защото смятам, че известен човек е човек, който няма нужда да се представя. Когато отида някъде, всеки знае кой е той. Но факт е, че откакто пея поп-фолк на френски, много повече хора ме разпознават, отколкото когато пях български народни песни. Музиката
Имам участие, между другото, което е интересно. Да, ще пея даже на откриването на едно заведение на морето, което е страхотно. И всичко това е благодарение на социалните мрежи. А мен любимите ми твои видеа са тези с родителите ти. Много се забавлявам на тях. Обикновено има ли някакъв сценарий и какво точно правите в тези видеа за хората, които не са ги гледали? За някои видеа има сценарий, за други не. Например, видеата, които са така тип... То не е пародия, по-скоро танци. За тях има сценарий, но видеата, които са с мама само или с баща ми има няколко също, в които той... се опитва да кажа фрески скоропоговорки, тези няма сценарии. Просто ги хващам така неподготвени и ги снимам. А мама си е такава по природа. Аз затова всъщност я снимах. Една моя приятелка ми каза: Александра, снимай майка ти. И аз казах: как, тя няма да иска? Но тя и по принцип си е така, нали, вкъщи. Леко штура, както обичам да казвам. Тя сега ще се разсърди. Бого, моя любов, аз не плача. Моята любима поредица е мама чете кофти коментари. Защото аз не харесвам много негативните коментари, но пък предпочитам да им се посмея, отколкото да се засягам. И една от поредиците е мама се опитва да чете негативни коментари, но те често са написани така леко неграмотно или с думи, които тя не знае, защото тя живее в България от близо 30 години. Говори български много добре, но никой не я е научил на така негативния жаргон, ако мога да се изразя по този начин. Време е за втора част от поредицата. Мама чете коментари. Мамо? Боли ме я как обуставете. Крайната цел със сигурност е да се занимавам с музика професионално, като в момента вече работя над няколко неща. Едното е ремикс на Love No Entities, две изключително талантливи момчета, които ми писаха отново в социалните мрежи, в Инстаграм. И отделно работя над още една песен, която написах, но тя все още не е готова, така че за по-нататък ще остане. Мисля, че ще се получат нещата с много труд. Няма защо да не стане. Ще ви поздравя с Радка Пиратка на френски, която се оказа и най-големият хит. Voici la petite pirate, elle est sortie dans le village, elle a crié dans le microphone, hop ça, hop ça. Et voici la petite pirate, elle est sortie dans le village, elle a crié dans le microphone, hop ça, hop ça.